Da. Io sono over. Non ci può. Ma chi pare ciò che ti storia per il nostro? Ja, sad ću ti to štikio. Delta. Odnese to W kvrš DW Wizard Wizard VKF Vama samo je da, ovo, to je niski tuk je vrtulet, ne mogu zaključen. Истина човек. Няма повече фокс тройки, фокс тройки. Мале, Хорнет, 16-ката. И как така, бе, хора? Аз съм го хардлокнал, слушай ми я. И не го удари. Не. Две ракети от по 2 мили. Е, баха майката ти, ама, хубавото игра. Братче, аз това, което забелязвам. То нещо, като ставаш по-добър, повече опит поиграеш, да имаш повече килограма, малко бирания, това обратното при мене.